Добро утро. Точно така, предстои Народното събрание да даде зелена светлина, след като правителството предложи за откриването на медицински факултет в университета професор Асен Златаров в Бургас. Как това ще промени здравната карта? Въпрос към шефа на комисията по здравеопазване, доктор Даниела Дариткова, която знаете, вече е председател и на парламентарната група на ГЕРБ. Освен това, ще говорим и за протеста на лекарите от педиатричната болница. Протеста, който започна преди, може би, 20 минути. Здравейте, доктор Дариткова. Да не би да идват от протеста на педиатрите, които блокираха булеварда пред болницата? Не съм в течение на днешните събития около протеста на колегите, макар че съм в течение на проблемите около специализираната болница по педиатрия, исканията на колегите, и смятам, че в последните дни те намират своето решение и се надявам решенията да са стигнали до колегите в болницата по подобаващ начин, да им бъде обяснено, че наистина в резултат на справедливите им искания понеделник ще започнат преговори за увеличение на цените на клиничните пътеки с приоритет на тези, които касаят детското здравеопазване. Касата вече е решила, че няма да има ограничения за приема на пациенти в тази болница. А по отношение на трудностите, които се случват с броя легла в отделните специализирани клиники, този проблем се разисква още от началото на годината и аз съм в течение още при сключване на договора, че имаше размяна на писма между касата Софийска и болницата с търсене на решение на проблема и се надявам, че той е решен, защото тук ставаше въпрос за чисто административно информационно-комуникационни пречки, а не за липса на желание наистина да няма затруднения и пациентите да могат да бъдат приемани и лекарите да работят спокойно, като наистина ангажират своите сили и енергия основно за помощ на техните пациенти, а не за решаване на различни административни проблеми. Искам да вметна, че това наистина е ангажимент на ръководството на болницата. Тази болница има изпълнителен директор, има борд на директорите и в цялата тази ситуация именно те са отсъстващите, защото не би следвало такива административни проблеми да се съотнасят до Министерството и до Надзорния съвет на касата, без да са минали през адекватно третиране от ръководството на болницата. И смятам, че това трябва да бъде отчетено от Министерството. Те твърдят, че са положили максимални усилия и този трети протест днес е отчаян ход. Първо да се реши проблема с лимитите, второ да се реши по някакъв начин проблема с ниското заплащане на медиците в педиатричната болница и трето, те искат да се промени статута. От трите теми, които сега изброихте, смятам, че на двете се намира решение. По отношение на статута на болницата, има наистина решение новата болница, която ще бъде обаче комплексна, не специализирана болница по педиатрия, да бъде с специален статут и това е вече записано в Закона за лечебните заведения. Само, че тук става въпрос за педиатрична болница, която вече функционира и макар и да твърдим наистина, че това е единствената специализирана педиатрична болница, подобни педиатрични клиники има в структурите на всички медицински университети, които функционират в момента и редно промените, които се правят наистина да не дават приоритет на една специализирана педиатрична болница. Наистина намерението на правителството е да изградиме болница от друг тип и това не бива да противопоставя на справедливите искания на колегите. Сега смятам, че от една страна наистина детското здравеопазване реално трябва да се превърне в приоритет, а не само на думи. От друга страна ние да не спираме да работим по темата да има специализирана детска болница, която комплексно във всички отношения да осигури помощ на децата от цяла България. Лекарите педиатри обаче казват, това ще се случи след 2 години. Ще бъде построена тази нова болница, която между другото целият преход чакаме да се построи. Защо до тогава да не могат да се лекуват децата по по-добрия начин в една болница с национален статут? Ако наречем специализираната болница по педиатрия национална, това няма да промени видът на тази болница. За съжаление, за мен с огромно така притеснение го казвам, защото там съм специализирала, но тя е морално остаряла. Тя е строена преди много години със съвсем друго предназначение и наистина има само специализирани детски терапевтични клиники. Предполага се, че една нова специализирана болница ще осигури цялото лечение на децата, което сега е разпръснато в различни лечебни заведения в София. И смятам, че всеки педиатър
би приветствал такава идея. А за тези две години ще се случат всички останали неща, за които говорихме в момента. Смятам, че сдигането на цената на педиатричните пътеки ще се подобри заплащането на колегите. Ако в тази болница се изгради спешно отделение, а в София има крещяща потребност от такива отделения, ще цитирам, че изграденото спешно отделение педиатрично на Пирогов приема около 100 пациента дневно, което означава, че има потребност от такива структури в рамките на столицата. Такова едно отделение може да бъде финансирано по отделен механизъм от Министерството на здравеопазването. Има различни други програми, по които Министерството може да финансира болницата и би следвало отново ръководството на болницата да бъде малко по-активно, да търси комуникация с Министерството и допълнителни източници на финансиране. Всичко това, формирайки приходите на лечебното заведение, ще помогне да се увеличат заплатите на работещите там. От друга страна, лимитите, вчера решението на Касата е категорично, че отпадат и те ще могат да приемат всеки пациент. Все пак съобразно леглата, които имат, защото няма как пациентите да са повече, отколкото и заявените легла в болницата. Всичко това са решения, които в момента се намират и аз се надявам да се постигне наистина диалог и консенсус с колегите, за да може те да се успокоят и да работят все пак в рамките на задълженията, които имат. Всъщност те казаха, че днес излизат на протест, защото искат да видят реални стъпки. Все още не са убедени, че това, което е обещано, се случва. Разбирам наистина, че колегите са обезверени. Реалните стъпки за тях ще се видят тогава, когато в най-вероятно фишовете за заплати видят увеличение. Но аз смятам, че още от този месец ще се усети, че няма да има проблем с приема на допълнителни пациенти. И смятам, че с началото на преговорите ще видят какви ще са възможностите за увеличение на цените на педиатричните пътеки. Искам да подчертая обаче, че съгласно закона преговорите се води от Българския лекарски съюз, от съсловната организация. Доктор Дариткова, вие сте педиатър. Обяснете ми, четох, но не знам дали е така. Лекарите казват, че когато те получат статут на национална болница, това ще им даде възможност да не предписват най-ефтините, най-изгодните лекарства, а тези, които са най-добри за лечението. Така ли? Обвързан ли е статута с начина на лечение? Така, ние не искаме да сме търговци. Категорично няма такова обвързане. Всеки лекар е свободен да избира тази терапия, която е най-подходяща за конкретния пациент и която ще даде най-бърз ефект. Добре, надявам се, че протестът днес ще бъде поредния знак, че те очакват промяна. Надявам се, че това, което вие казвате и това, което вчера правителството обяви, ще се случи. Да минем към предстоящото решение на Народното събрание да бъде открит медицински факултет към университета професор Асен Златаров в Бургас. Защо се налага откриването на още един медицински факултет в страната? Дали недостигът на лекари и медицински сестри, оказва, че те вече обучават медицински сестри там в колежа, дали недостигът се дължи на липсата на достатъчен брой учебни заведения или по-скоро на ниско заплащане и лекарите бягат в чужбина? Комплексни са причините за дефицита на кадри в системата на здравеопазване. Ще вметна, че подобен дефицит има не само в България, но и в съседни страни. И Германия привлича кадри в сферата на здравеопазването. Професията е тежка, отговорна и не всички остават да я практикуват. България наистина ситуацията е такава, че имаме недобро заплащане, макар и дисбалансите по отношение на заплащането и на лекарите, и на сестрите да са значителни. И функцията на Министерството наистина е да гледа, да намери методика, която да балансира различните съотношения на заплатите на специалистите в различните лечебни заведения, които все пак са търговски дружества и самостоятелно формират принципите, по които функционират. От друга страна, смятам, че това по-скоро е амбицията на Техническия университет в Бургас да разшири своята дейност, защото разкриването на медицинският факултет няма да промени здравната карта сега и в момента, но може пък в бъдеще да подобри попълването на здравната карта с дефицитните лекарски специалности. Това е амбицията на тези, които са се подготвили и са успели да постигнат критериите, които изисква Националната агенция по оценяване и акредитация. Такава оценка е минала университета, за да може да се стигне до решението и предложението на Министерски съвет за разкриване на такъв факултет. Вярно, това е седмият медицински факултет, но пък смятам, че той ще даде от една страна възможност за конкуренция между различните медицински университети, а конкуренцията винаги дава по-добро качество и на обучение, и амбицията на преподавателския състав, който относително млад, да се доказва в академичната си дейност. От друга страна ще даде възможност наистина на колегите в Бургас да повишат
експертния си капацитет, защото това е предизвикателство да се срещаш с студенти и да ги обучаваш. Има университетски болници там, които също са утвърдени съгласно принципите на закона. И смятам, че в комплекс всички тези мерки ще бъдат едно позитивно действие по отношение на постигане на повече подготвени медицински кадри. Така или иначе, университета има на този етап акредитация за 3 години и той трябва да се доказва по-нататък по отношение на следващите етапи на обучение. Всичко предстои, но това е един позитивен ход, според мен. В мотивите към предложението пише, че в този медицински факултет ще работят 54 преподаватели. Дали има достатъчно преподаватели там в Бургас или ще сме свидетели отново на това явление летящите професори, които прелитат от София към Бургас? Аз знам, че има и преподаватели, които идват от София и от съседни медицински университети, само че тук отново става въпрос за конкуренция и за възможност за по-добри условия за привличане на академичен състав, защото все пак има известни ограничения за възможността да се преподава в няколко учебни заведения. Доктор Дариткова, бяха отпуснати още 50 милиона лева за заплати на медицинския персонал. Кога ще усетят това увеличение? Аз се надявам те да са усетили първите пари, които се дадоха, защото тук вече е умението на управителите на лечебни заведения да менажират така болниците, че да задържат медицинския персонал, защото още когато говорихме за първите проблеми на медицинските сестри, се установи, че има лечебни заведения, които наистина предлагат прекрасни условия. И аз се надявам, че медиите ще пропагандират именно позитивния пример на такива лечебни заведения. Няма как да не припомня болницата в Свиленград, която неотдавна откри общежитие с 15 апартамента за лекари и медицински сестри, които работят на територията на болницата, защото тя е в такова добро финансово състояние и предлага такива условия на труд, че привлича медицински специалисти от съседни градове и области. Ето позитивният пример на един мениджър и на добрата му комуникация с общинското ръководство, за да може наистина в условията, в които някой се оплакват, че не се справят, той да направи една болница в малко населено място, водеща модерна европейска болница. И накрая, доктор Дариткова, вие станахте шеф на групата на ГЕРБ, след като Цветан Цветанов напусна. Как се чувствате в обувките на Цветан Цветанов? Аз съм в собствените си обувки и на този етап се надявам, че се справям с предизвикателствата, които изисква ръководството на парламентарната група на ГЕРБ. Надявам се наистина и на помощта на всички мои колеги, защото тук работата е екипна и би следвало наистина всички заедно да водим своята дейност в парламента така, че наистина да работим в интерес на гражданите. Навън има дискусия дали трябва да излязат в отпуск хора, които вземат държавни постове. Като започнем от премиера, даже и за президента е поставен въпроса. Какво обаче се случва с депутатите? До последно ли ще работите тук? Защото няма защо да се лъжим от парламентарната трибуна. Може по някакъв начин да се агитира. Вие имате също кандидат за евродепутати. Виждате, че ние сме максимално принципни обрани в агитацията от парламентарната трибуна. Разчитаме, че и колегите имат същото поведение. Нас по-скоро ни притеснява кворумът, защото виждаме, че и колегите тази седмица от Движението за права и свободи са в предизборна кампания, отсъстват от пленарна зала. Ние ще работим и следващата седмица и най-вероятно няколко дни преди изборите ще си позволим да нямаме пленарни заседания, само да работят комисиите, за да може наистина да се отдадем спокойно, без притеснение, че ползваме парламентарната трибуна на изборните въпроси и да се готвим за европейските избори, като подкрепим нашите кандидати. Последната седмица преди вота няма да работи Народното събрание, но ще ползвате ли парламентарни коли, командировъчни? Никакъв случай, само няма да има пленарни заседания. Искам да подчертая, че комисиите ще заседават, защото тези, които имат важни законодателни въпроси, трябва да ги решат своевременно, за да може след изборите да продължим с законодателната дейност. И един последен въпрос. Част от работата на шефа на парламентарната група е дипломацията. Вие трябва да говорите с шефовете на всички останали групи. Успяхте ли да установите контакти с Корнелия Нинова? БСП не са тук в парламента, но ги очакваме да се върнат след изборите. Не съм се виждала с госпожа Нинова, но нямам притеснение да разговарям с когото и да било. Надявам се на нормален диалог. Много благодаря за този разговор.
този разговор ще продължи в политическата му част. Там много се надявам, че и в частта здравеопазване, защото всички тези теми няма да спрат, няма да свършат до евроизборите. Напротив, след това парламента трябва да отчете какво е обещано и какво е свършено до тук. Чухте първа точка от заседанието на Народното събрание днес. Ще бъде откриването на нов медицински факултет, седми поред в страната, в Бургаския университет, професор Асен Златаров. Това е тук. Наделина Анева от Народното събрание, благодарим ти. Точно така, в новините в 9 ще ви покажем наживо и протеста пред педиатричната болница в столицата. Останете с нас, разделяме се за кратко.